Знаете вече защо. Нека нещата не отиват така, както при нашите съседи. Не, я препоръчвам на нещо. В Турция. Всичко да мине мирно. И управляващите в момента да си дадат сметка, че е крайно време да се тръгне. Да участвам, защото чух нещо, което беше казано така зад гърба ми, но се чува. С кръв сме я взели, с кръв ще я дадем. Даваме кръв на тея, за да си ходят. Даваме кръв, нищо не могат да направят. И освен това искам да ви кажа, че не може да се говори за това, че това правителство, ако паднало, щало да насъпи някакъв хаос. Та те могат да предизвикат хаос, те да управляват държава не могат. Даваме кръв, за да се отиде това правителство, за да се гласува един нов избирателен закон, мажоритарен. И даваме кръв, за да не си, я вземат те по техния си начин, по който знаят, чрез насилие по улиците и чрез предизвикване на провокации. Тази идея, която се казва кръв за България, първо разливаме символично нашата кръв в земята пред парламента, за да попие и да подсеща хората, които са вътре, че единствените интереси, които трябва да се ръководят, са интересите на народа. Разливаме част от нашата кръв символично, с надеждата, че няма да се наложи наистина да се пролива българска кръв. Защото България е обезкървена и разединена. Ние даваме тази кръв. Музиканти, актьори, наши приятели. Събираме на едно место, да покажем, че България може да се обедини и така да стане по-силна. Да се съвере, да стана България на